Не, мисля, че после ще ви кажа тук всички колеги. Аз малко по-рано излизам, защото... Лично, има... Да, вие лично така... Подавахте ли... Подавахте ли му обадовете с вода? Не, не съм. Оставате щаме изпълкова. Да, разбира се. Появиха се такива слухове. От какво според вас са породени? Не, аз само искам да ви покажа нещо за нея спекулация, че обичам черно на бяло са нещата, понеже се коментираха договори. Падежа 31 април ли е? Да. Така е. Пише тук колко, нали? Да. Падежа тук кога е? 20 март. Това за вторите сърни вас бяло? За двете въобще, за сумите. Само това, нищо друго. Как смятате? Каква е ситуацията на ЦСКА в момента? Как смятате вие? Нищо не мога да кажа ЦСКА. Все пак има доста задължения. Те са техници проблеми. Всеки има в тази България и в тази ситуация, в криза, всеки има проблеми. А къде ще коментирате на пускането на Иван Стоянов на националния отбор? Ми решил се го, мисля, че е достатъчно, мисля, че пред вас е говорил. Той посъдували се с вас и дал при уведомение, той е голям вече, аз не съм настойник. Като син го имам, но негово си беше решението и така, уважавам. Накарахте ли го да се помисли втори път, преди да се откаже? Той е прекалено млад, има възможност сега се изявява в Русия, плюс това вратата на национална отбора отворена за всеки, при добри изяви, мисля, че... Пак може. Неща, които Йордан Нечков не харесва в сегашното управление на Българския футболен съюз. Е, аз се да имам, няма на вас да ги кажа. Всички искам да кажа това, че има доста неща, които колегите сега ще ви кажат като нови решения. Оттам нататък, мисля, че всички заедно, ако имаме някакви претенции и забележки, по-конструктивно, по-нормален път, можем да ги отстраняваме. Футбол е на всички. Футбол е на всички нас, ми да. Нека да се доизкажа. Футбола не е на Йордан Лечков или на който иде. Футбол е уж за забавление, но в последно време много нямаме поводи за радост. Тоест, за ви разбираме, че тези информации, които се появиха, че ще напуснат изпълкома, са просто някакви спекулации. Напускам ОФК Сливен, смисъл такъв като административна мярка, за да не се така да се тълкуват по различен начин, но ставам свързан с ОФК Сливен така или иначе. Всичко това, другото не го коментирам, не виждам защо. Един въпрос на лично футбола. Нови нападки от страна на другите политически опоненти за начин на управление. Днес също има пресконференция на представите на ГЕРБ. Окей, мисля... Че обвинява ви, че с клуба и спортния комплекс сте източни. Значи, аз смятам, че всички живеем в правова държава. Скоро време съда, на който е дадена възможност и прокуратурата. Проверки текат в момента на Йордан Лечов като юридическо, като физическо лице, ако щете, като кмет. Скоро време ще завършат, ще бъдем уведомени всички и тогава най-добрият отговор е, ще се справя пак пред вас и ще ви кажа. Иначе тези всичките нападки, мога да кажа така, 7 години съм кмет, това, което съм свършил за тези 7 години е на среща, всеки може да отиде да го види, да го питне, да го докосне. Хора, които са безработни, няма намерение да обръщам внимание. Това е като така, защото това е много несериозно. Хора анонимници, не искам никой да обиждам, но те са отлюспени от обществото, ако щете, от партия, ако щете, така нататък. Аз съм си на поста всеки ден и се работя и се отговарям. Както виждате пред вас, както виждате черно на бяло, живял съм на Запад и гледам винаги да спазвам закон. Както сте забелязали, рядко греша. Спрямо от ЦСКА, какво ще предприемете от Ими, какво да предприемам? Нищо, просто това е факт и надявам се в тези дни колегите, не е задължително цялата сума да я покриват, но както и ние имаме, те имат задължения, така и ние имаме. Ето. Водим, да. Това му казах на Емо Костадинов сега, че ето договора, затова ви го показах. Понеже ние сме колеги, той е подведен. Това е нещо повече. Не търсете сензации от мен. Няма. Имам добри отношения с всички колеги, така че мисля, че достига. Съгласен ли, че мислите? Цифрите, нали ги видяхте? Да. Бъде съгласен. Емо Костадинов, когато съм сключил договор, го нямаш. Защото след 2-3 месеца може Емо Костадинов да се нареди в тази страна, където има да взима. По ваше желание на стадиона ще има ли подобрение? Да, по стадиона ще има ли подобрение? Да, работим в момента. Козерката искаме да я завършим и осветление. Имаме готов проект. Надявам се до края на годината. Криза е. Ако имаме достатъчно средства, ще ги завършим. Ставате свързан с това. Не е застрашен от фалит ОФК Сливен. Дишайте спокойно. Мисля, че един от най-сериозните клубове.